Много хора вярват, че богатството се ражда от късмет, наследство или редки възможности. Това тихо убеждение се установява рано и започва да насочва ежедневните решения, без да бъде поставяно под въпрос. Когато някой се събуди сутринта вече убеден, че успехът изисква нереалистични условия, денят започва с недостатък. Не поради липса на способности, а поради погрешна посока. Идеята, че богатите хора живеят в рутина, далечна от обикновената реалност, създава невидима бариера. Тази бариера възпира простите опити, обезсърчава постоянството и засилва безполезните сравнения. Преди да се говори за навици, е необходимо това убеждение да бъде разкрито. Защото докато то съществува, всяка рутина ще изглежда невъзможна, дори когато е напълно достъпна за повечето хора. Когато се говори за сутрешните рутини на богатите хора, мнозина си представят луксозни сцени, гъвкаво работно време и изискани ритуали. Този образ, повтарян безброй пъти, създава усещането, че тези сутрини принадлежат на далечен свят. Реалността обаче е съвсем различна. Повечето успешни хора започват деня си по прост, предвидим и ненатруфен начин. Няма съвършенство, нито специални условия. Това, което съществува, е намерение. Митът за перфектната сутрин кара мнозина да се откажат още преди да опитат, вярвайки, че имат нужда от повече време, повече пари или повече контрол над живота си. Когато тази фантазия бъде разрушена, се появява нещо важно – осъзнаването, че основата на ежедневния успех е обикновена, достъпна и напълно възпроизводима. Сутрешната рутина не съществува за да впечатлява, нито за да превърне някого в машина за продуктивност. За богатите хора тя изпълнява много по-проста и стратегическа функция. Да даде посока на деня, преди денят да наложи собствените си спешности. Сутринта се използва за подравняване на решенията, намаляване на импровизациите и създаване на умствена яснота. Не става въпрос за това да се правят много неща рано, а да се започне с съзнание. Когато тази цел стане ясна, рутината престава да изглежда като тежест и се превръща в инструмент. И точно тази промяна в перспективата позволява преминаването към практични, възможни и лесни за прилагане навици в реалния живот. Един от най-често срещаните навици сред богатите хора е да избягват започването на деня с реакция към външния свят. Вместо да предадат първите си решения на известия, съобщения или чужди изисквания, те поемат контрол веднага след събуждане. Това създава тиха преднина, умът започва деня подреден, а не разпокъсан. Този навик не изисква технологии, допълнително време или пари, той изисква само избор. Най-честата грешка на тези, които се опитват да го копират, е да вярват, че трябва да премахнат всичко наведнъж, създавайки твърдост и отказване. На практика първоначалният контрол може да бъде прост и постепенен. Когато се намали незабавната реакция, се отваря пространство за по-добри решения през деня, което естествено води към следващия навик. След като поемат контрол върху началото на деня, богатите хора намаляват още един невидим фактор, който влияе върху резултатите – излишните решения сутрин. Всяко ненужно решение изразходва умствена енергия, която би могла да бъде използвана за важни избори. Затова ранното упростяване се превръща в стратегия, а не в ограничение. Идеята не е да се автоматизира животът, а да се запази фокусът. Когато по-малко дребни решения трябва да бъдат взети, остава повече яснота за това, което наистина има значение. Много хора се опитват да копират този навик по крайни начини и бързо се отказват. На практика упростяването започва с прости и съзнателни корекции. Тази грижа създава по-лек ритъм за деня и подготвя почвата за нещо също толкова съществено – защитата на сутрешната тишина. С по-малко реакции и по-малко ненужни решения се появява ценно пространство още в началото на деня – тишината. Богатите хора са склонни да защитават този период, защото знаят, че той влияе на всичко останало. Тишината позволява подреждане на мислите, преглед на приоритетите и подравняване на действията без външна намеса. Не става въпрос за пълна изолация или за събуждане преди всички, а за запазване на умственото качество. Много хора бъркат тишината с непродуктивност и в крайна сметка запълват това време с разсейвания. Когато първите часове бъдат защитени, дори и за кратко, се създава по-стабилна вътрешна среда. Този баланс предотвратява често срещана грешка, която кара мнозина да се отказват от обещаващи рутини, преди да видят какъвто и да е резултат.
Когато наблюдават навиците на богатите хора, мнозина допускат повтаряща се грешка. Опитват се да копират всичко наведнъж. Този подход създава напрежение, разочарование и бързо отказване. Рутините не работят чрез първоначална интензивност, а чрез тиха постоянност. Когато някой очаква незабавни промени, губи търпение, преди да се появи какъвто и да е ефект. Проблемът не е в навиците, а в нереалистичните очаквания за резултати. Успешните хора изграждат сутрините си постепенно, като се адаптират с течение на времето. Разбирането на това предотвратява преждевременни откази и отваря пространство за осъзнаване на истинското въздействие на простите навици, когато се повтарят ежедневно. Сутрешните навици рядко водят до видими промени в краткосрочен план и точно за това мнозина ги подценяват. Богатите хора разбират, че реалното въздействие се случва по тих и натрупващ се начин. Малките действия, повтаряни всеки ден, променят решенията, поведението и възприятието с течение на времето. Не един навик преобразява живота, а тяхното последователно повторение. Докато повечето хора търсят бързи резултати, тези, които изграждат благополучие, се доверяват на процеса. Този невидим ефект създава прогресивно предимство почти незабележимо в началото, но мощно с изминаването на дните. Разбирането на това прави ясна една важна истина. Промяната е по силите на всеки, който е готов да поддържа постоянство. Когато правилните навици започнат да се повтарят, промяната престава да изглежда далечна. Обикновените хора започват да изпитват повече яснота, по-малко хаос и по-съзнателни решения още в първите часове на деня. Това не е рязка, а постепенна промяна. Сутрешната рутина коригира начина, по който се води денят, а с времето и начина, по който се развива животът. Тази промяна не изисква специални условия, а само продължителност. Когато човек осъзнае, че контролът се намира в малките ежедневни избори, естествено се появява разбирането, че сутринта може да се превърне в истинска повратна точка. Начинът, по който започва денят, влияе много повече, отколкото повечето хора си представят. Богатите хора не третират сутринта като детайл, а като основата на всичко, което следва. Не парите създават добра рутина, а рутината изгражда посока. Когато сутринта придобие намерение, останалата част от деня откликва. А с времето животът следва това движение. Следващата сутрин не е нужно да бъде перфектна. Нужно е само да бъде съзнателна.